Казвам се Кристиян Бобев и съм второ поколение предприемач в нашето семейство с фирма с над 35 години опит в строителния бранш. Основната причина да създадем облицовки.com е, че цената на трудът нарастваше с всяка изминала година, а строежите и ремонтите се бавеха все повече. Като предприемач трябваше да намери решение на тези два проблема – цената на труда и времето за изпълнение на обекта. Затова си поставих за цел къща само за 100 дни, от първа копка до ключ. И всичко това на достъпна цена. За да постигнем тази цел, решихме да посетим държавата, от която тръгват всички иновации – Китай. Там ни предоставиха ново поколение материали в строителния бранш. Как да изградиш сграда 2 пъти по-бързо, запазвайки качеството. В началото бях скептичен като всеки българин, мислейки си, че ние сме най-умните на света, но трябваше сам да разбера истината. Разведоха ни в производствени бази над 20 000 квадратни метра и ни показаха, че намаляването на производствения разход е свързано с държавното устройство и роботизирания процес. Тогава усетих, че има надежда и поехме риск да започнем. Отне ни 2 години, за да намерим, проучим и докажем тези продукти преди да ги предложим на нашия пазар. А сега, близо година и половина по-късно, след стотици обекти из цялата страна, спокойно мога да кажа, че постигнахме целта ни. Бърз монтаж на достъпна цена. И това е само началото. За да станеш част от нашата мисия, последвай ни.